Здравейте от geraca.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианския производител Eurolux. Това е смесител за кухненска мивка от серията Eurolux Calo. Показваме ви движението на ръкохватката и движението на чучура. Виждате, чучура е въртелив във всички посоки. Движението на ръкохватката нагоре и надолу и настрани позволява задаването на силата на струята и температурата на водата. Смесителят е изработен от плътен месинг, покритието е хромирано. Интересно при модела е, че освен чучурът е въртелив, той тръгва от средата на тялото, а не от основата на смесителя, което позволява достигането на още по-голяма височина и функционалност. Височината до аератора е 12,5 см, дължината на чучура е 21, което прави смесителя изключително ефективен. Виждате, в случая е монтиран на двукоритна мивка и той я обслужва идеално, тъй като може да се мести.